Ей, младежите! От кога сте тука? Питам ви, от кога сте тука? От половин час, от час. Нямате ли часовник? Имаме, обаче нам ли точно време не трябва. Нам ни превоз трябва. А да идвал тук един пълен, към 40 годишен. Да е чакал тука. Не. Чудно. Трябваше да ме чака към един. Плюс-минус 10 минути толеранс. Овчар ли е? А? Не. Агроном от оранжериите. Я се дръпни. Иде, дръпни се малко. Така. Ох! Не е ли много уморително в тая канска жега с колело? О, жега. Па тук имам една разширена вена на този крак. Таман, това му вика на приятелчето. Трябва да е много уморително. Аз това целя да ми е уморително. При безсъние много помага велосипеда. Я дай еднодневката. Да. На велосипед ме качи, верицата му анонимна. На тия години на велосипед. Ама какво ще правиш? Кой това? Абе, аз ако го знаех, кой е? Дали би пък да е пратил някого? Он е само да се е позавъртял, колкото да каже, нямаше. Ей, сега се тръгна един с крас. Ма той не чакаше никого. И не беше тука, беше по-надолу. А преди къмто час и половина се отби един по-млад с Зил. Ма и той не чакаше никого. Ние чакаме него, защото обеща на връщане да ни вземе. Ясно, ясно. Може да му се е случило нещо и да позакъснее човек. Може, разбира се. Път е това, машина е. Аз казвам за агронома. Нещо да го е забавил. Това ми е надеждата. Беше баница. Да не сте гладни. Малко. Тиме! Що па да я лъжем, жената? Какво ни е направила? Вземете. Тиме! Дали пък не се е разсеял нещо и да е забравил? Абе, зависи какъв човек е. Той е между шофьорите всякакви. Аз казвам за агронома. Заповядайте. Да е забравил? Изключено. Има близнаци. Пък развили остър колит и участъковият го оплашил. Ами, деца, лапат от земята, не си миете редовно ръцете. Изобщо, нали? Те са бебета по на 2 месеца. Момчета си избра. Как избра? То каквото дойде? Макар че ротния, като му сроди третото момиче, вика: това нашето медицина ли е? Науката вече я дирижира тая работа по целия свет, само у нас се ражда, каквото дойде. Обаче го казал пияно състояние. И статия показа. Нали пеш? Това е, човек не цени, което има. Да, прав сте, не цени. И аз съм го забелязал. Твоя ротен да беше на мястото на агронома. Че тогава да го чуе какво щеш да говори. 2 години време чака ред. И кой знае още колко щеше да чака, ако не бях му помогнал аз. Имам влияние там в яслите. 10 години бях акушерка. Значи неговите са оттясни. Ба! Че аз какво казвам? Нали това казвам? Разбирам, аз... Леле, ама и за копелите ли се чака на опашка? Тая дума да не чувам. Така ли, исках да река един вид такива, дето ги такова. Един вид деца. Няма друг вид. Вземете това парче. Що за вас не остана нищо? Ето моето ядене вече, на сила ядене. А ти дългия искам да запомниш. Всички деца са еднакви. И никой не заслужава да го презираш. Я разсъди. От кого е произлязло съвременното човечество? От маймуната. Човекът може да е произлязъл от маймуната. Мене това не ме интересува. Но човечеството е произлязло от детето с неустановен баща. А някои бързат да презират.
Кого презираш? Бърза и бавно, както са казали древните гърци. Древните гърци. Да. Да. И Пешко пише мисли. Приятелчето се казва Пешко. Тук виж некой ден, у светлото бъдеще, некой седне като нас край шосето и рече, така и така, както е казал древния Пешко. Ние па сме тръгнали да дириме работа. Работа да искаш днес. Предпочитаме на някой строеж. Строежи да искаш днес. Обаче баницата беше страшна. Нема грешка. А? Вкусна, нали? Дъщеря ми я направи. Рядко прави. Такива ми ти работи. Ти ме бързо вода, не термоса, чешата. Няма нищо, няма нищо. Глупости. Глупости. Нали знаете? Човек си мъкне дъртовете навсякъде. Не е пусто дреха да оставиш вкъщи, да я окачиш. Дело, станала и прави баница. Казах си, преболедува милата се, взе се най-сетне. Болна била, значи. По-лошо. Ай така. Виж колко ми е висока талия. Ще го дръпнем малко. Много е висока. И това. Ха? Това. Не. Защо? Такова не искам. Много е хубаво. Много става. Защо бе, майко? Така ще го закачим с две фибички. Айде. Така? Виж как блещи! Не. Ако искаш го служи пък така, като гривничка. Чао. Какви хора има? Асене. Я? Виж. Няма да я се качиш. Сигурно не е нещо влюбено, я. Младежки работи. Тя като реши сама ще каже.
Мамо, Какво? искам да ти кажа нещо. Седни. Виж, има едно писмо. Мамо, верно ли е? Верно е, моето момиче. Ако това има значение за тебе. А вътре в писмото името и адреса на жената, дето е родила. Оградено с черти. Как ги има такива твари? Какво е да е такова? Какво диша? Мамо, искам да я видя. Само отдалеч. Посъветвай ме. Че виша, майка, пълнолетен човек си. Решавай и постъпвай, както ти посочва ума и сърцето. Само едно те моля, майка, не избързвай. Светът е пълен със съвети и всякакви думи, добри и лоши. Всичко може да му мине през ума на човек. Минало и заминало. Ама постъпката е винаги избор. Тя го прави човека такъв или онакъв. Там сме целите, каквито сме. И не отиде никъде. Дай сега. Така. Изгори го. Какво ще промени това, майка? Нищо няма да промени. Какво става? Брахме цветя в градината. Ешки си го. И до сега си блъскам главата. Защо му е притрябвало на анонимника това? Кой ли е? Как изглежда? Абе, то е ясно кой е. Щом името и адреса, само она е. Нали пеше? Да. Не, провериха. Тя дори не знае на кого е дадено детето на времето. Абе, ще го разбера аз кой. Рано или късно ще си получи подаръка. Риза му купих, бяла. Първо ще го заплюя, после ще му я дам. На, дръж, ще кажа. Благодарение на тебе разбрах какво и мане съм отгледала. Пък милицията там да си го дава на прокурора. Само едно ме е страх, Господи, да не излезе познат. Просто ме е страх. Абе, нема страшно. Ойде. Ох, схванала съм се. Айде, ще поемам, че към 3 ще ме чакат в ловния дом. На пазача булчето е в 8-я месец. Съставих и режим, пък мъжът ти се обадил, че не го спазва. Та ще и наливам в главата. Не знае с кого си има работа. Вижте какво, момчета, той ще дойде. Непременно ще дойде, агроном. Ето му лабораторните проби. Да ги даде на участъковия. Аз му пиша за късмет, нищо инфекциозно, да смени храната. Ама ние не знаеме до кога ще седиме тука. Закачете го на дървото, няма да го чакате. Само ако случайно се заварите, кажете му, че утре ще намина. Да. И че няма нищо инфекциозно. Именно. Хайде, живи, здрави. И успех. Довиждане. Сега да имаш една шуменска ледена. Това е положението. А такова като анонимника го фащам, откъсвам му главата и го прекрачвам гордо. Верно, а защо не го разправи всичко това, като не ни познава? Точно защото не ни познава. Обаче не е със всичкия. Купила му риза на анонимника. Ще го контузва с риза. По кой начин? Да речеме, научава го кой е, дава му ризата и що? Кой гад нема да занижи па да си рече я? Щом за такова дребно анонимство керих риза, алеле, изцело се сещам за какво ще получа костюм. Така ли? Па като фанех и Микало, за нема и седмица ще се свършат листата от книжарницата. Костюм. Ама на раета. Що? Ти мислиш, че ще го затворят ли? Хе-хе, смазаме. Па те, ако затваряха за анонимство, край на жилищната криза и от околийски от окръжен мащаб, бе.
Не помниш ли пролета, като идваха на лов уния с Волгите? Он от държавния контрол. Вечерта, като се разчувствува в хижата. Що каза? Претрупани сме от анонимство. И процент каза. А кога едно нещо се превърне на процент, значи вече е от икономическо значение.